В Благоевград експерти обсъдиха мерки за превенция срещу наводнения. На територията на басейнова дирекция Западно-Беломорски район зоните са 14. Те се намират в района на реките Струма и Места. Наводненията са едни от най-опасните бедствия. Кои са най-критични точки при нас? При нас има определени 14 района за заплаха и риск от наводнения. Те са 10 по поречието на Струма и 4 по поречието на Места. За района на Доспат не са идентифицирани. Ние сега стартираме новата предварителна оценка на риска от наводнения, която ще бъде извършена по съвсем различна методика, с други критерии. И ще бъдат оценени всички случили се наводнения на територията на Западно-Беломорски район след 2010 година. Защото този план е направен с оценка на наводненията до 2010. По-скоро неструктурните мерки, подготовка на проекти за осъществяване на структурните мерки, подготовка на документацията за издаване на разрешителни за изграждане на защитните съоръжения, подготовка за други мерки, които са свързани с почистване, с отстраняване на препятствия в речните корита. Най-опасен източник за възникване на наводнения са дъждовете. Слабият контрол за чистота на речните корита и променящото се ниво на язовирите са най-честа причина за възникване на инциденти. Досегашният план за контрол на речните корита и язовирите – това не е оценявано като фактор, подчертават експерти. През следващата планова година този фактор ще бъде застъпен. Съвсем наскоро приключи проверката по Места и по Струма в териториалния обхват на Благоевградска област. Идентифицирани са 4 участъка, които биха могли да доведат до проблеми при висока вълна. Участъците е установено наличието на храсти, паднали дървета, някои строителни материали, които най-вероятно и други отпадъци, които най-вероятно са попаднали чрез оттичане на дъждовните води. Започваме подготовка по това да се възложи областните управители и кметовете да възложат почистване на тези участъци, така че пролетното пълноводие да може да бъде посрещнато нормално. Има нужда някъде от... защото все пак при дъждове носят наноси, затлачват се дерета, реки и всъщност се налага да се правят някакви ремонтни дейности. Ако не вземеме мерки, наводнени, така нататък, така че е много важно. По-голяма част от наводненията са естествен природен процес и могат да възникнат по всяко време. Различните типове наводнения представляват и различна опасност за хората. Внимателното планиране на управлението на риска от наводнения позволява да се разработят по-добра информационна система за риска от всички източници и да се съгласуват приоритети за управление. Планът за такова управление на риска от наводнения подчертава и заплахата от риска от наводнения и от повърхностните води, като представя как органите за управление ще работят съвместно с обществеността и заинтересованите страни на управлението на този риск. Предварителната оценка от наводненията допринася за повишаване на осведомеността и разбирането на риска от наводненията от обществото, държавните ведомства и други организации. Предприетите стъпки за осигуряване на възможност на широката общественост и заинтересованите страни да се включат в обмена на информация е да изразят свои гледни точки при изработване на такъв план. През 2015 година поройни дъждове създадоха проблем в област Благоевград. Само за една нощ бяха получени 26 сигнала за наводнения. Река Глазне преля и заля моста по пътя Белица-Якоруда. Нивото на река Струма нарасна с цели 50 см. Река Места в същият период повиши нивото си, но навременните превантивни мерки предотвратиха преливането й. Така бяха запазени земеделски площи. По-рано проливни дъждове в Кюстендилско пък значително повишиха нивото на река Бистрица в района на село Гърляно. Водата разруши моста,
който свързва селото в района на бившата мина. Валежи от дъжд повишиха нивото и на река Струмешница край Петрич. Скъсана беше дигана съоръжение за напояване, залята беше земеделска площ и унищожена реколта –